Здравейте и добре дошли в каналът ми. Днешното видео няма да е нови придобивки, както ви бях обещала, просто защото исках да ги забавя още малко, защото от Sephora ми казаха, че тепърво ще получават нови неща и исках да ги комбинирам и тях към тези нови придобивки, които съм си взела, така че ще има такова видео, просто ще е малко по-напред във времето. За този грим ме питаха всички след миналото видео, който ме видеше навън. Тук в коментарите навсякъде ми писахте за този грим, затова реших да ви го покажа. Много е лесен и надявам се да ви харесва. За следващото видео мисля да направя някакви въпроси и отговори, свързани с мен, защото много от вас ми бяха написали долу в коментарите. Под всички видеа има поне един такъв коментар, ако не и повече. Да направя видео с въпроси, свързани с мен. Така че ако искате, задайте долу в коментарите въпроси, в Snapchat, в Instagram. Имам страница във Facebook, която не е толкова популярна, но все пак някои от вас ми пишат там. Така че ако искате, задайте вашите въпроси там или където ви е най-удобно и аз ще избера някой от тях и ще отговоря в следващото видео. И това е. Забавлявайте се, надявам се видеото да ви хареса. Започваме, разбира се, с фондютена. Използвам Beauty Blender и в момента пробвам фондютена на Too Faced Born This Way, защото честно да ви кажа не знам какъв фондютен да си купя, а ми трябва, защото този на Makeup Forever свършва и трябва да си избера, а не мога. И тествам най-различни фондютени. Мисля, че най-много искам да си взема този на MAC, но просто нямам кога да отида до там. За този на Too Faced съм с смесени чувства, не знам дали ми харесва. Хем ми харесва, хем не толкова. И още не мога да преценя дали с четка или с Beauty Blender ми харесва повече как се нанася. Но днес използвам Beauty Blender. Бих казала, че покритието му е средно. За коректор ще използвам два. Т.е. това ще бъде като коректор, този на NARS в цвят къстърд. Отгоре за хайлайт ще сложа туш екла на Yves Saint Laurent. Всъщност и те вече свършват, трябва да си взимам нови. Точно за това реших да забавя новите придобивки. Мисля да разнообразя с коректора, защото от 2 или 3 години използвам само този на NARS и ми е помръзнал. Хайлайтваме. И днес ще направим нещо по-различно, нещо, което не съм правила в другите си видеоуроци, но напоследък много ми харесва да го правя. И това е така нареченото бейкинг или на български печене, където се оставя пудра върху коректора и така той остава за по-дълго време и ми се размазва толкова. Ето от тук, от капачката на пудрата ще взема с Beauty Blender и ще нанеса.
и ще го оставя да се изпече. Какво следва? Вежди. Както обикновено използвам Brow Wiz на Anastasia Beverly Hills. Ще ви покажа малко по-детайлно как си попълвам веждите с частта, която е молив. Очертавам ето тук отдолу. Права линия. Ето така. След това продължавам ето тук. И отгоре. След това ги разресвам с другата част. След като съм ги разресала, използвам сенки за вежди и попълвам навсякъде в веждите. След това разресвам отново, за да падне излишното количество сенки. И накрая ги фиксирам с вакса. И разрязваме за последно. След това слагаме база за сенки. Тази е на MAC. Вече знаете, че използвам нея. Взимам от тези два цвята и премахвам пудрата. Харесвам и да го правя след като съм си сложила базата за сенки, защото иначе понякога попада пудра върху клепачите и след това базата стои доста грозно. И след това са очите. Ще сложим ето такива телесни сенки. Са тази голяма четка от EcoTools. Нанасям ги върху целия клепач. След това за в сгъвката ще използвам тази четка на MAC с три различни цвята от една и съща палитра. Ще започна с ето този, който е Light Brown. И ще го нанеса в сгъвката. След това ще използвам ето този цвят, който се казва Нектар. И трябва да прелеем тези цветове много добре нагоре към веждата. И накрая слагаме ето това тъмно кафяво, само в сгъвката, без да преливаме много нагоре към веждата. След това, какво остана? Слагам отново матови сенки под веждата. Ето тези жълтите. Са ми любими за там. Така и за хайлайтер в вътрешния ъгъл на окото използвам. Това са единствените блестящи сенки, които ще използвам. От палитрата Naked. Излъгах, не са единствените. На долния клепач ще нанеса ето
тези пак блестящи, тъмно-кафяви сенки. Винаги слагам тях. Какъвто и грем да имам, общо взето, почти винаги те са на долния ми клепач. И след това е очната линия. Показвала съм ви вече моята техника каква е. Но ще ви покажа пак. Започвам във вътрешния ъгъл. За да мога да си избера дебелината на линията. След това си правя външния ъгъл и ги сливам. Свързвам ги и след това попълвам вътре. След това заливам миглите. Слагаме спирала. Между другото и спирала трябва да си купувам, защото тази на L'Oreal нещо се случи. Ето тук на четката застана гумичката, която мисля, че е ето тук. И вече не можеше да се затваря и просто трябваше да я изхвърля. И така останаха ни само бронзър и руж. Преди малко се изпуснах огледалото. Ето тук и малко се щупи. Но все пак ще използвам тези два цвята. Ето този и този. И отново, както с сенките, преливаме много добре, защото тук ще бъде дори още по-фатално, ако не прелеем. И последно е руж. Използваме ето този, той си ми е любимия. Забравих да си сложа молив за очи. Този не е черен, но ми харесва да използвам тъмно кафяв. От Urban Decay е този. И останаха само устните. Както винаги, любимата ми комбинация, моливът от She Cosmetics в номер 002. Очертаваме устните. И червилото на NYX в цвят Токио, за което ви бях казвала, че не го препоръчвам. И наистина не го препоръчвам за дълготрайна употреба. Ако го слагате само за малко, за снимки или за просто някъде за бързо, става, но като престои по-дълго време на устните, изсъхва ужасно грозно. И после устните ми стават ужасно напукани и сухи от него. Но пък като цвят е уникално. Това е завършената визия. Надявам се, че видеото ви е харесало. Забавлявали сте се. Не забравяйте да оставите долу в коментарите или да ми напишете където и да е вашите въпроси за следващото видео. Това е за сега. Чао и целувки!